успяхме да следим и случващото се в френската столица. Знаете, след терористичните атаки, не само градът, но цяла Европа и целия свят не са същите. Как изглежда ситуацията през очите на една българска студентка, ще разберем в следващите минути от нашата скайп връзка с певицата Джорджи Антон, една българска студентка в Париж. Джорджи, здравей! Здравей, Криси! Как си? Как се чувстваш към днешна дата? Към днешна дата се чувствам доста стресирана, шокирана, тъжна и все пак радвам се, че съм жива и че нито един от моите приятели не е пострадал, но изобщо това не пречи, че всички сме изключително депресирани от случилото се и шокирани. И също така вече кошмар и реалност малко се впитат един в друг, защото вчерашните престрелки, когато се случиха отново на Стад до Франс, аз вълнувах и си казвам, че има престрелки и сутринта се събуждам и си казвам, Боже, толкова ли съм травматизирана, че вече сънувам тези неща и сутринта майка ми се обажда да ме пита как съм. И всъщност тогава осъзнах, че аз наистина съм чувала престрелки и наистина ужасно. Кажи ми, къде беше в петък, в тази вечер, когато станаха атентатите на няколко места в френската столица? И въобще, къде живееш ти? В близост ли си до 10-11 регион? Аз съм в 19-ти квартал и съм заобиколен от всичките. От горната ми страна се намира Стад до Франс, долната ми страна са 10-11 квартал и общо взето аз съм в центъра между всички тези квартали, в които се случили нещата. И в петък бях на работа, тъй като не бях гледала новините, не знаех какво се е случило. И като по принцип излезнах в 11 часа, за да отида в кабарет, в който работя, взех метрото. Една от станциите беше затворена поради причини за сигурност. И предположих, че сигурно има някой джипджия или нещо такова. И вече когато стигнах в работата и видях, че има само един артист, тогава си казах, нещо става. И разбрах тогава за случилото се, видях си телефона, всичките ми близки ми се бяха обадили и изобщо не можех да мръдна от работа. Всички бяхме затворени и нямаше таксита, нямаше нищо. Цяла нощ преживяхме много голям страх, защото бяхме и едно от, може би, единствените места, които бяха отворени. И имах няколко колеги и все пак, които бяха там. И през цялото време само си представяхме най-големия ужас, че някой ще дойде и ще ни застреля. Имаше ли посетители в заведението? Каза, че работиш в кабаре. Имаше, да. Това беше най-странното, че имаше хора, които идваха и доста от тях се държаха, сякаш нищо не се е случило. И според мен това беше и заради това, че ние не осъзнавахме този шок. Не осъзнавахме какво преживяваме в момента. И когато се прибрах сутринта, това беше най-голямото ми желание, само да стигна до вкъщи и да не излизам въобще. И гледах новините. Вече когато виждаш всичките тия хора, които казват, загубих дъщеря си, загубих жена си, виждаш престрелките и тогава си казваш, аз живея тук и това се случи наистина. И не е било просто някакъв кошмар. И хората в момента има масова психоза. Всички са доста стресирани, от време на време избухваме в някакви нервни смехове. И имам приятел дори, който ми разказа, че се возил в метрото и един човек затворил прозорец и от шума всички така се стреснали, се обърнали, започнали да се оглеждат. Доста от колегите ми също в университета не идват от страх на лекции. А като каза университета, имахте ли лекции тези дни? Знам, че част от училищата, други обществени сгради са били затворени. Имахме лекции, да. И наистина доста хора отсъстваха. Някои хора се опитват също и да се държат, сякаш да се опитват да игнорират случилото се, но имах и един професор, който изнесе реч в началото на една от лекциите и той каза, че
И докато говореше, той беше на ръба да се разплаче и е наистина много тягостна атмосферата. Улиците какво виждаш? Има ли обичайния брой пешеходци или напротив, вижда се, че хората не искат да са много навън? Въобще каква е атмосферата, каква е обстановката, как са настроени хората, обикновените парижани и гости на града? Ами, значи първо, че има малка разлика между това къде се намираш. В източната част, където аз се намирам, страха така се вижда и толкова много се усеща. Защото сутрин, през деня, хората са задължени да отидат на работа. Няма как да спрат да идват на работа заради страх или заради мъката, която изпитват. Но вечер, след 6 часа, улиците са толкова тихи, почти няма хора. В метрото, когато отидох в понеделник на работа, нямаше никой вечерта. И е наистина фрапиращо да видиш как хората са изчезнали и всичката тази тишина е наистина много тягостна. Какво си говориш с твои приятели французи? Има ли обвинение? Търсите ли отговори? Въобще как са настроени хората спрямо терористите, спрямо тези хора, които отнеха човешки животи? Как се отнасяме? Говорим много за. Аз не съм човек, който много се интересува от политика, но говорихме и за това. И за това, че след като водиш войни в други държави, нормално е, че тези войни може да се пренесат и при нас, и че всъщност ние вече живеем в война, но просто не го осъзнаваме толкова много. Не търсим толкова виновните, колкото имаме страха, че никъде не сме защитени. Атакували са зала за музикална зала, атакували са Стад до Франс, всякакви места, на които всички ние можехме да бъдем. И че са били визирани. Главно млади хора, говорихме си за това, че атентата, примерно, който се случи на 7 януари, все пак беше шокиращо, но тогава са били визирани хора, определена група хора, докато сега всички ние сме визирани и никъде не сме спокойни и ни е страх. Но има и друго нещо, което забелязваме, това, че французите са изключително силни хора и има една солидарност, която започва да се усеща много силно и едно позитивно мислене за това, че ние сме живи и че трябва да си повтаряме това. Ние сме живи и няма да спрем да живеем. И дори четох една публикация на един мъж, който е загубил жена си, майка на 17-месечния му син, който казва: не, аз това, няма да направя това удоволствие на терористите да зарежа живота си. Не, аз всеки ден ще играя с моя син, всеки следобед и ще се радваме и майка му ще бъде с нас, защото тя е в моето сърце и аз никога няма да спра да я обичам. И не, няма да ви направя това удоволствие да ви мразя и да съм да, и да я гняв. И има хората ги е страх, депресирани са, но има и това масово мислене, че трябва да продължим да живеем и вече факта да седнеш, да пиеш кафе на някоя тераса става политически акт, в който си казваме: да, ние живеем и да, няма да спрем да живеем. Но страха и тъгата ги има и Безспорно мисля, ще че трябва много време. дълго. Предполагаме засилено полицейското присъствие по улиците. Много повече полицаи, предполагам, виждаш и ти около теб. Това дава ли сигурност или напротив, нагнетява едно напрежение, подклажда страха? Не мисля, че дава сигурност, защото с моите приятели си говорим, че след атентата на 7 януари засилиха сигурността в университета ми, вече се влиза трябва да си показваме студентска карта, прерадят ни саковете и си казваме, че след като тогава засилиха сигурността и тази сигурност е била до този момент същата, какво повече ще направят сега и какво повече се променя. А иначе
това, че има полиция навсякъде, това по-скоро не че ти дава някаква сигурност, ами по-скоро ти припомня всеки един момент ужаса, в който живеем. И аз лично всеки път, когато чувам сирени, доста често ги чувам вече, настръхвам. В метрото също, но постоянно се чуват анонси за вашата сигурност. Вие можете да ни съобщите при всеки съмнителен обект, който виждате. И от няколко дни насам това е единственото, което чувам. Три линии на метрото са блокирани за подозрян предмет. И всичките тия неща провокират още повече психозата, в която сме, и малко ни пречат да забравиме. Въпреки този стрес, в който казваш, че постоянно живееш, мислила ли си да се върнеш отново в България? Това да бъде окончателно сега, предвид случките в френската столица? Честно Предполагам, и казвам, в първия родителите ти момент. са доста разтревожени. Не ти ли казват, ела си вкъщи? Не ми го казват, но майка ми, например, постоянно ми казва: моля те, изпращай ми SMS, когато си вкъщи, изпращай ми от време на време на една дума, просто да знам, че си добре. И всички са доста притеснени. Имам и толкова много приятели, с които дори не съм говорила от години, които се свързаха с мен, за да разберат как съм. В първия момент, честно да си призная, си казах: о, не, аз страх ме да живея тук, не искам да се върна в България, но след това си казах, че ако на теб ти е списано да ти се случи, ще ти се случи. Защото можеше и аз да съм на едно от всичките тези места. И аз обичам да прекарвам време с приятелите ми на някоя тераса, на кафе. И аз съм работила дори на статофонса. И това можеше и на мен да ми се случи. И не ми се е случило, значи не ми е било писано да ми се случи сега. И затова се опитвам и аз да мисля по-позитивно и да си казвам: ако ще ми се случи, ще ми се случи, а сега трябва да си живея живота. И единственото питане, което съм имала, е това за това да отида на работа в ден на траур. Защото си казвам, не е нормално да има ние да пеем, да има хора, които страдат, но се знае, че всъщност хората имат нужда от това. Ние имаме нужда да изкараме всичката тъга, която имаме чрез музиката, а те хората, които са дошли, те пък имат нужда да получат тази енергия, която ние им даваме. Ти си човек артист, певица. Ако искаш, можеш да отправиш някакъв призив към всички хора, които те слушат сега, към всички французи, към твои приятели, близки, роднини, тук в България също. Какво би им казала? Какъв свят искаш от тук нататък? В какъв свят искаш да живееш ти, близките ти, децата ти един ден? Искам да живея в свят, в който няма война. Наистина искам да живея в свят, в който няма война. Искам хората да са по-солидарни един към друг. Моето послание към французите и което виждам вече, че лека по лека се случва, е да започнем да се гледаме, да се забелязваме, да общуваме повече. Това, че не се познаваме, не означава, че не можем да си говорим. Да се обичаме повече. В такива моменти осъзнавам, че да се караш с приятели, да се караш с приятеля ти, да се караш с семейството ти, това няма абсолютно никакъв смисъл. Защото утре, ако този човек го няма, ще си кажеш: просто няма никакъв смисъл. И искам хората да се обичат повече, да сме по-солидарни един към друг, да се разбираме повече, да се караме по-малко. И за съжаление, знам, че войната е нещо, което съществува от векове, и че не е имало една година, откакто човечеството, в което да не е имало война. Ами да си Но пожелаем по-малко войни, да не кажем никакви. Благодаря ти много за това, че отдели от времето си да се включиш, да разкажеш твоите впечатления и твоите преживявания предвид всичко това, което се е случило в непосредствена близост до теб. Благодаря ти още веднъж и успехи за напред с всичко, с което се занимаваш.
певицата Мерси много. Джорджи Антон на живо от скайпа връзка от Париж.